Голям успех за наши математици в областта на изкуствения интелект. За първи път от 39 години насам българи публикуват статия по темата във водещо списание. Сред авторите е и 12-класничката от Бургаската математическа гимназия. За броени часове целият Бургас започна да говори за успеха на Теодора. Този успех започва от много отдавна. Като аз лично за себе си мога да говоря за учителката ми по математика в първи клас, която ме вдъхнови да се занимавам с математика, госпожа Динева. Продължава с учителките ми в математическата гимназия, тук госпожа Башова и госпожа Каналева, които поддържаха този мой интерес. Теодора се интересува от изкуствения интелект и по-специално от алгоритмите, които пазят от злоупотреба с личните данни на потребителите. Пише такъв заедно с Анна Михалкова, Никита Цой и доктор Никола Константинов. Изключително хубаво е, че успяваме с програмите ни да привлечем българи и чужденци на изключително високо ниво, учещи в престижни университети или запътили се натам, да правят наука в инсайт. Анна Михалкова е студентка в Цюрих. Теодора завършва училище тази година и ще решава какво да следва и къде. Може би ще е приложна математика или компютърни науки, но знам едно, че след като завърша, искам да се завърна тук в България. Успех, Теодора!